Това е обикновено брашно от супермаркета. Класическа италианска пица използваме 23 грама сол, 20 грама олио, 3 грама пресна мая и 650 вода с лед. Първо брашното, маята и водата. Правим така по този начин с маята във водата, сякаш е сапун. И сложиме половината от брашното. Само половината. Като изглежда така, сложиме другата половина. По този етап добавяме солта и олиото.